банката на нашата община. Преди 4 години вие гласувахте доверие на мен, на кметовете от ГЕРБ за населени места и на най-голямата група общински съветници от ГЕРБ в Общинския съвет. На практика, вие съставихте екипа за управление на община Казанлък. И това, само това, вие, казанлъчани, ни дадихте силата, увереността да работим упорито 4 години за община Казанлък. Затова и видимите резултати са на лице. Затова и върнахме самочувствието и гордостта, господин Христов, на община Казанлък и на казанлъчани. Днес заставаме пред вас, за да поискаме още по-силна, още по-убедителна подкрепа, защото виждаме в очите ви одобрението и радостта от свършеното. Пред вас са кандидатите ни за кметове, 19 населени места, 17 кандидата и все личности и все авторитети, които не само имат идеи, но които знаят как да ги реализират, знаят как да направят така, че хората да получават най-добро за мястото, където живеят. Пожелавам им успех, гордея се с тях. Пред вас са 37 личности, нашите кандидати за общински съветници. Всички те са доказани във всички професионални сфери на обществения живот. Тук са лекари, фармацевти, учители, социални работници, земеделци, хора, които в живота си са успели, които знаят цената на успеха, но и знаят как да постигнат успех. Пожелавам им успех, защото те са силните, почтени и честни казанлъчани, достойни за общински съветници. Защо искаме вашето доверие отново? Защото направихме много. Но в Казанлък и в Казанлъшка община има да се прави още много. Защото трябва да продължим започнатото. Защото трябва да направим развитието на Казанлък устойчив процес напред и нагоре. Защото трябва още по-добра и качествена инфраструктура. Защото трябва още по-добро образование с фокус върху електронната платформа и върху качеството на преподаване и квалификация на учителите. Защото трябва още по-зелена и добра градска среда, фокусирана върху населените места, върху кварталите Васил Левски и квартал Изток. Защото трябва да се фокусираме и върху спортната среда. Много млади хора живеят тук, остават и трябва да има смисъл да живеят. Още по-добра инфраструктура на индустриалната зона, защото бизнесът дава много на Казанлък. Казанлък има най-ниската безработица, но в Казанлък ще се настаняват нови инвеститори и ни трябва да им дадем всичката увереност, че това е добро място за бизнес. Още по-развита и красива столица на долината на розите и тракийските царе, защото освен култура и история, тук има изключително много таланти. Това сте вие, казанлъчани. Уважаеми казанлъчани, тази вечер се обръщаме пред вас, за да поискаме вашето доверие. Да направим така, че Казанлък да върви напред и нагоре. Напред и нагоре за Казанлък! Напред и нагоре към победата, защото победата за Казанлък ще бъде победа за ГЕРБ, а победата за ГЕРБ е победата за нашия Казанлък.